Здравейте! Днес сме с първото за 2012 година издание на Горещия стол на форума HR Cafe България. За много години на всички наши потребители и зрители. Днес в първото предаване ни гостува Борислав Игнатов. Здравейте, за много години от мене. Борислав е основател и CEO на N-Talent. Точно така. Компания, която оперира в сферата управление и развитие на човешкия капитал и нейния фокус са талантите като цяло. Темата, по която сме се събрали за да си поговорим, е едно изследване, което за втори път се провежда от N-Talent в България. Това второ изследване е под наслов "Добрите практики в оценяването на таланта". И тук вече, разбира се, ще дам думата на Борислав, за да може той да ни обясни какво представлява това нещо, какво всъщност представляват добрите практики като функция. Така, първо искам да благодаря за поканата. Наистина, може би е добре в началото да изясним самото понятие добри практики. Добрите практики се използват от бизнеса по целия свят, тъй като бизнесът се нуждае от някаква насока за това на къде да се развива. И няма никакъв по-добър източник на информация за това от това, което вече е направено и работи добре на други места. Ето защо в целия свят бизнеса изследва добрите практики, тъй като това го подпомага, за да се развива в правилната посока. Добрите практики са неща, които вече са реализирани в друга компания и по един доказан начин водят до бизнес успех. Искам да спомена, че добрите практики са важни не само за управлението на таланта и въобще не са, така да се каже, въведени като изследване в областта управление на таланта. Те първоначално са били изследвани други практики в организацията, но разбира се и управлението на таланта е една много важна област, където добрите практики, идентифицирани веднъж, могат да ни подпомогнат това да развиваме бизнеса в правилната посока. Така, разбирам. Как се идентифицират добрите практики в управлението на таланта? Най-добрият начин е да изследваме максимално голям брой успешни организации, за да разберем какво всъщност правят те, кое е онова, което те правят в областта на управление на таланта и води до бизнес успех. Това означава, че за да може резултатите от едно такова изследване да ни вършат някаква работа, вътре в това изследване да са привлечени като участници наистина компании, които имат първо развити практики по управление на таланта на някакво прилично ниво. Второто, което е много важно, е те да споделят с нас тези добри практики. И третото, което е много важно, това е ние като хора, които провеждаме изследването, да успеем така да обработим резултатите, че да извадиме наистина онези добри практики, които работят, тъй като има много неща, които изглеждат много атрактивно, но всъщност на пръв поглед много атрактивно, да, като разгледате резултатите, иновативни идеи виждаме приложени от някои от компаниите, но за нас е по-важно дали има статистически значима, така валидно връзка между добрите практики и бизнес резултатите. В този смисъл е важно да кажем какво представлява едно такова изследване, като въпроси, какво съдържа в едно такова изследване. Значи в едно изследване с добрите практики има два вида въпроси. Първите въпроси, те са свързани с обективни измерители на успеха в бизнес план от една страна и в изследваната област, в нашия случай управление на таланта, от друга страна. Ние се интересуваме от тези бизнес измерители, тъй като на базата на резултатите, по-скоро на информацията, която са подали участниците, ние разграничаваме компанията като такива с отлично представяне. Това са 15% най-добри компании. По-скоро това са тези 15% от компаниите, които са взели участие в изследването, които имат най-добри показатели точно по тези бизнес измерители. Значи те са бизнес измерители, има и такива, които са от управлението на таланта измерители. Втория вид въпроси, които има в това изследване, представляват описания на практиките в управлението на таланта. И това е по-голямата част от въпросите, тъй като там въпросите обикновено са с възможни 13, 14, 15 възможни отговори по няколко път. Те са пак два вида. Има качествени, смисъл има описание на различни видове практики по управление на таланта. В нашия случай ние сме изследвали
оценяването, а има и количествени измерители. В смисъл, да кажем, един подобен пример е каква част от хората, които работят във вашата компания, са включени в плана по приемствеността. Примерно, нали? Има вече някакви рейнджове там, 20, 30%, 30-40%. И какво се получава? Накрая, след като ние идентифицираме пък всъщност те 15% най-добри от отлично представяне компании, в зависимост от показателите, пак казах, бизнес и управление на темата, ние започваме да свързваме практиките, които те практикуват, нали? Виждаме всъщност те какви практики практикуват и тези практики ние вече наричаме добри практики в управлението на таланта. По един статистически валиден начин, тъй като участват достатъчно голям брой компании, нали? Вижда се, че една практика добра и качествена информация. Точно така. И виждаме, че едно нещо, то не е, тъй като възможно, аз пак казвам, има много добри практики, които работят добре в една компания. Нали? Спецификата на компанията не е организационна култура, бизнес и това сега. Ние обаче търсим онези практики, които не работят просто добре в една компания, тъй като идват, нали, споделят, нали, казват много добре, стана при нас да кажем развитието на лидерството, базирано на оценяване на личността, примерно. Нас ни интересува добри практики, които работят в достатъчно голям брой компании, така че ние можем да кажем, вижте хора, това са добри практики, бенчмаркайте вашите дейности с това. Да, всъщност това нещо да е значимо за повече от една компания, точно така, от една уникална компания. Разбирам. Какви са резултатите от едно такова изследване и какво получават компаниите като обратна връзка? Така, имаме вече достатъчно добър опит в България. Първото изследване, което направихме, беше в областта на придобиването на таланта. То се проведе миналата година и доклада в 3-месечен период. Средата на годината доклада излезе, мисля, края на август, не съм съвсем сигурен точната дата. Тогава изследването беше отворено. В смисъл, като първо изследване, желанието ни да привлечем максимално голям брой хора, които да предоставят информация, ние го направихме отворено. В смисъл, имаше един линк, той циркулираше в интернет, всеки един, който искаше, може да се логне и да попълни някаква... Истината е обаче, че по-голямата част от хората, които участваха тогава, не бяха селектирани като компании с добри практики и информация, която имаше вътре, като цяло не беше особено надежда. На нас ни се наложи да филтрираме голяма част от информацията, за да може да извадим все пак някакви изводи. Взехме едно стратегическо решение да го направим по един малко по-различен начин. В този смисъл искам да кажа, че цялата методология, технологията, по която ние правим тези изследвания, тя не е наша, а е на наши международни партньори. Ние всъщност гледахме опита на 2 международни компании. Първото изследване го направихме по методологията на първата международна компания, тя се казва Aberdeen Group, много популярна компания. Те правят такъв тип отворени изследвания. А втория път вече решихме да го направим клубен тип изследване, така как да го правят други наши международни партньори, Bърсите Associates се казват те. Те работят на програма, която е тип membership, в смисъл хората, които участват, обикновено участват само в едно изследване, участват в една поредица от изследвания. Но така или иначе във второто изследване можете да участвате единствено и само, ако получите покана за това. Ние селектирахме онези компании в България по критерии, броя на хората, които работят вътре и други критерии, за които знаем, че имат развити корпоративни практики по управление на таланта и наистина информация, която те ще подадат, ще може да ни даде търсеният резултат. Точно така. В този смисъл аз претендирам, че в второто изследване, където хората можеха да участват само с покана, компаниите, които участваха, действително отговарят на този сравнително висок критерий, за да сте заложили. Точно така. Какво получават? Какво получават? Точно така. Сега, всички, които са участвали в изследването, получават напълно безплатно докладът добри практики в оценяването на таланта България 2011 година. Тези, които са подали данни и които данни са инвалидни, те получават безплатно този доклад. Трябва обаче да спомена, че този доклад, той е извадка от всички компании, които са участвали. Има обаче и друга възможност. Възможно е да вземете бенчмарк доклад в рамките на индустрията, там, където броят на участниците е достатъчно голям. За българските стандарти е достатъчно голям, е 6-7 компании. Това означава, че все пак, когато сравнявате вашите резултати, не е директно да ги сравнявате с компания, която вие познавате, че ви е пряк конкурент. Аз съм много доволен от факта, че в настоящото издание има 6 такива индустрии, в които участват повече от 6-7 компании, така че да може да направим и бенчмарк репорт вътре в индустрията, ако клиента го пожелае.
Също така има един друг интересен доклад. Бенчмарк доклад на практика означава, че сравняваме индивидуалните данни на компанията с средните показатели за индустрията. Има един друг много интересен доклад, който също бихме могли да предоставим, ако някой от нашите клиенти го иска. И това е доклад, който сравнява, освен индивидуалните резултати с средните на индустрията, с добрите практики в оценяването на таланта, обаче на глобално ниво. Тъй като аз казах, че ние работим с международни партньори, ползваме тяхната методология и разбира се имаме и данните от техните изследвания, които са проведени на глобално ниво. Така че 3 са възможностите. Може да сравнявате, може просто да гледате доклада, който казва добрите практики въобще. Може да гледате доклада през призмата на вашата индустрия, а може да гледате и доклада през призмата на глобалните резултати. На къде вървят тенденциите в световен мащаб. Впечатляващо. Какви области на управлението на таланта са изследвани в България? И една втора част. Кои други предстои, ако ще има продължение, да бъдат изследвани? Така. Идеята като цяло беше да направим изследвания добри практики в управлението на таланта. Когато седнахме да работим сериозно, установих, че управлението на таланта е твърде голямо нещо и за да бъде изследвано в някаква дълбочина все пак, това не може да стане в рамките на едно изследване. Дори тези изследвания, които в момента сме приключили, дори те, попълването на данни в тях обикновено отнема 40-45 минути. И то, когато вие сте на такава позиция в организацията, че имате достъп до такива данни, тъй като пак казвам, те не са някакви данни, които са корпоративна тайна, но просто не всеки ги знае наизуст, трябва да има достъп. Така че разделихме това нещо на отделни изследвания, които изследват отделни области. И така, между другото, практикуват и нашите международни партньори. Първото изследване, което пуснахме, както споменах, беше в областта на придобиването на таланта. Това е достатъчно добра област, в смисъл достатъчно широка, достатъчно много хора се интересуват и компании от това нещо. Второто, което сега приключи и сега пускаме резултатите, това е оценяването на таланта. На пръв поглед една област, която е по-тясна, но всъщност се оказва много свързана с много различни практики по управление на таланта, тъй като резултатите от оценяването се използват в почти всички практики по управление на таланта. Това, което предстои, до края на месеца ще отвориме, всъщност като за участие вече е изследването на управлението на представянето в организациите и ангажираността. На пръв поглед двете неща, как да кажа, са хем свързани, хем не много свързани, но просто нашите международни партньори по този начин са направили дизайна на това изследване и ще го пуснем по този начин с малки промени, разбира се. Разбирам. Интересно нещо предстои. Така, участвайте. Кои са участниците в изследването като компании? Може да споменеш имена на конкретни или да визираш някои от субектите? Така, в началото на доклада и в началото имаме едно резюме, което се разпространява в интернет, смисъл достъп до него имат абсолютно всички. Там има и така демография на изследването, както се казва, това е профил на компаниите, които са взели участие. Компаниите, които взеха участие в настоящото издание, оценката на таланта са 70 български компании. Пак казвам, те са селектирани и почти всичките отговарят на изискванията за корпоративни практики по управление на таланта, които да са наистина на достатъчно добро ниво. Има специален въпрос вътре в рамките на изследването. Вие съгласни сте името на вашата компания да бъде огласено като участник и имаме такива компании, които се съгласиха. Аз ще спомена 3 от тях, тъй като техният принос е голям за това изследване, в смисъл има вътре отворени въпроси, те наистина хората дадоха и техните мнения, идеи, предложения. Една компания, която много сериозно се отнесаха, това беше Каменица АД. Една друга компания, която искам да спомена, това е Sanofi Aventis. И една друга компания също много така активен участник бяха GTI, Japan Tobacco International. Относно профила на компаниите, има 2 вида компании в изследването, почти 30 и няколко, една трета от компаниите с оборот над 50 милиона годишно, това са наистина корпоративни гиганти. Има няколко компании, които са с по-малки обороти, но обикновено това са представители на международни организации, които имат добре развити практики по управление на таланта, просто те или не извършват търговска дейност, просто са търговски представителства, или обикновено пък са консултантски тип компании, които са международно пак представени в България. Така или иначе,
Претендираме, че компаниите, които участваха, са наистина с добре развити практики по управление на таланта. Супер. Нещо важно ми се иска да добавя в този смисъл. Важно е и кой от компанията е попълвал данните. Както вече споменах, не всеки е състояние да направи това. Нивото на менеджера, който участва. Много съм доволен да споделя, че 41 от попълнените изследванията са ръководители на функцията управление на таланта в организацията. Хед, менеджер, Директор на човешките ресурси. 19 човека са специалисти, старши специалисти по управление на таланта и 9 човека са изпълнително ниво, в смисъл обикновено става въпрос за изпълнителен директор на компанията. Това е профила на хората, които са подали данните в изследването. Браво, това е много похвално, че в българските компании вече дори има структурирани отдели и хора, които се занимават точно с тези функции в HR практиките. Какви са основните резултати, които получихте като следствие на това изследване? Иска ми се да спомена ключовите неща, които излязоха в това изследване, тъй като информацията е много като обем. Доклада искам да кажа, че представлява 65 страници, което е предимно графична информация, данни, в смисъл интерпретацията не е съществената част. Първото е, нека да кажем какво характеризира и какво разграничава онези отлични компании като резултати. Едно нещо, което веднага се набива на очи, това е, че компаниите, които са с отлично представяне, попълват лидерските си позиции 80 до 89% от вътрешни кандидати. В смисъл, те по-скоро промотират хора, отколкото да търсят отвън на организацията хора. Става въпрос за лидерски позиции. Друго нещо, което е много характерно, това е, че при тях има план по приемствеността. И за 80-89% от лидерските позиции те имат готови наследници. Да, имат политики, разработени в тази насока. И другото, което е пак характерно, това е, че тези компании тогава пък, когато взимат отвънка хора, очевидно го правят по такъв начин, че 80-89% от тези хора, които са назначени на лидерски позиции, са взети отвън в организацията, постигат оценка превъзходно представяне още на първия преглед на тяхното работно представяне. Да. Срещу това, трябва да кажем пък какво разграничава компаниите, които не са с толкова добро представяне. По първия критерий 50-59% само от лидерските позиции се попълват отвътре. Значи тези компании, които не са толкова добри бизнес резултатите им, обикновено практикуват нещо такова. Не всяка, разбира се, казвам. Това е. По втория показател, ключовите позиции, за които има готов наследник, 60-69% само позициите лидерските. Те са лидерски критични ключови позиции, обикновено може и да са не само лидерски, имат готов наследник. И едва 30% от назначените отвънка хора на лидерски позиции получават оценка превъзходно представяне на първия преглед на работното представяне. Значи това разграничава компаниите като превъзходни компании и ние ги наричаме догонващи в доклад. Разбирам. Доста интересни резултати са се получили. Какви са приликите и разликите в изследването, което сте провели чисто като локално на българска почва и резултатите, които имате като информация от вашите партньори? Така. В предишния въпрос отговорихме на това какво ги разграничава, в смисъл като показатели, като измерители, но пропуснах да кажа какво правят едните и другите, за да стигнат до тези показатели. Това е всъщност по-интересно. Така, отличните компании в България, което напълно съвпада с международните изследвания, използват оценяването през целия жизнен цикъл на сътрудника в организацията. Това е много характерно нещо. Става въпрос за принцип глобална тенденция за така нещо интегриране на практиките по управление на таланта и оценяването по един нормален начин се превръща в част от това, тази интеграция. Какво се случва с компаниите, които ние наричаме догонващи? При тях и в България, международната практика не е точно така, но в България е специално така, оценяването на талант се използва в два случая. Единият, това е когато правим решение за назначаване, селектиране с цел назначение се нарича, тогава използвам някакъв вид оценяване на таланта, това е едната област.
И другата област, за която в България много често се оценява таланта, това е идентифициране на области за развитие в програмите по обучение и развитие. Значи, когато се изправят пред тези две практики, специалисти по управление на таланта, те тогава решават, че сега е момента да използваме оценяване. Една втора практика при оценяването на таланта, която разграничава отличното представяне, компанията с отлично представяне, това е и вида на оценяването. При тези отлични компании оценяването обикновено е фокусирано върху потенциала на сътрудниците. За разлика от компаниите, които ние наричаме догонващи, където фокуса върху изследването е върху реалното работно представяне. Това е една съществена, така да се каже, разлика, въпреки че компаниите, които ние наричаме догонващи, идентифицират области за развитие. В смисъл такъв, те твърдят, че изследват и оценяват таланта на хората с цел развитие, но пък са фокусирани върху реално практикуваното поведение, което се различава от потенциала, за разлика от другите компании, които правят това още на входа на компанията. Значи те изследват потенциала още на входа на компанията. Това е различен тип оценяване. В смисъл, това е оценяване, което е насочено към различни неща. Значи едно е да изследваш поведение, едно е да изследваш потенциал. Има и специфики. Например, при оценката на таланта за селекция за назначение, разликите с международните практики са, че там през последните години броят на CV-тата, които идват за една отворена позиция, е нараснал почти двойно. И те, така да се каже, се оплакват международните колеги, че получават по 150 CV-та за позиция, нещо, което аз имам като информация, че в България сравнително често се случва. Постоянно. Да, но за тях това е, така да се каже, голям товар, нещо повече, тъй като законовите изисквания навънка не позволяват вие да оцените кандидатите просто на базата на някакво така добро усещане. Вие се нуждаете от някакъв инструмент, който да ви подпомогне в това да направите този pre-selection. Ето защо навънка хората използват оценяването в тази фаза на рекрутмента, именно когато трябва да направят преселекция на кандидатите, с цел да изберат някои от тях, които да поканат на интервю. В България е точно обратното, в смисъл тук преселекцията се прави на базата на формални показатели, обикновено за тази цел даже се завишават изискванията в такова, за да може абсолютно по-малко хора да отговорят на формалните показатели, да, ситото да стане по... Така, да, и след което се канат на интервю и обикновено за така наречената шорт-листа кандидати се използват някакви инструменти, ако те, разбира се, са достатъчно добри, за да предсказват нещо. Много често се получава така, че на практика инструмента, с който се селектират хора, на практика са интервютата базирани на поведение, а пък други инструменти и методологии се използват само за шорт-листата с цел верификация на вече взети решения. Това е характерно. В този смисъл трябва да кажа, че отношението на бизнеса към инструмента за оценка в България не е, все още не е. То е положително, но доверието не е много високо. Може би трябва време с цел да се утвърдят определени доставчици или решения, които действително доказващо да дават добавена стойност за бизнеса чрез оценяването на таланта. Точно така. Много интересни... Още нещо има, последно ми се иска да споделя, пак като част от тези добри практики, това е на какво разчитат компаниите тогава, когато избират доставчик на решения в областта на оценяването на таланта. Обикновено това е една област, където компаниите ползват консултантски услуги. Точно така. Тези компании, които ние наричаме отличници, има две неща, които ги мотивират, за да изберат доставчик. Първото е, те искат да знаят, че този инструмент действително предсказва нещо. Тъй като аз имам и опит, това вече извън рамките на изследването, от работа с различни компании, които казват, виж какво, пробвахме този инструмент, пробвахме този инструмент, честно да ти кажа, това, което инструментът ни каза, не се случи точно така в последствие. Първият и най-важен критерий е да има някаква предикативност, в смисъл това решение, нали, да може да ви дава на вас сигурност, че той предсказва нещо. Второто, което за тях е много важно, е да има операционализирана връзка между скалите на инструментите, или въобще инструментите, или решенията, те могат да бъдат най-различни,
и реално имплементираните компетенции в техните практики по управление на таланта. В смисъл да има някаква връзка между тези две неща. И аз имам опит от най-големите компании, които имплементират системи за управление на таланта, които директно са интегрирани с системите им за развитие на лидерството, системите за оценяване в този смисъл. Да, има една последователност, която естествено гарантира добри Какво резултати. пък се интересуват хората, които работят в компании, които ние наричаме догонващи в нашето изследване? Те се интересуват от това просто да им е по-лесно. Значи инструментът да е лесен за употреба, фирмата да е в състояние да направи дизайн, който да адресира директно нуждите, в смисъл вие искате да кажем оценяване с цел селектиране, значи искаме точно за селектиране на конкретна позиция, това е което те се интересуват. Да, по-скоро решение за конкретния случай. За конкретния случай, точно така. Да, се получава. Добре. Какво друго, освен нещата, които казвате, са много наистина, какво друго могат да научат и да получат резултати компаниите от този доклад? Едно друго нещо, което сме изследвали, това е състоянието на пазара. То винаги е част от тези изследвания и кои са онези доставчици, които са предпочитани, така да се каже. С техните, да ги наречем, пазарни дялове. Това е нещо, което те могат да научат от този доклад. Могат да научат и много други неща. Могат да научат, например, по какъв начин се управляват бюджетите за оценяване в организациите, кой взима решение. Могат да научат къде се интегрират резултатите. Могат да научат различните видове оценяване, които се практикуват. Могат да научат каква е степента на напасване на методологиите за оценка с тяхната организация. Могат да научат, например, в какви случаи, какъв тип оценяване се използва. Например, много интересно беше за мен специално да видя, че голяма част от организациите, когато селектират хора за назначаване, обикновено изследват реалните компетенции на хората. В смисъл дали могат те действително веднага да произведат работно представяне след назначаването си. И се използва един вид оценяване за това. Съвсем друг вид оценяване използват тогава, когато ще правят развитие на лидерството в организацията. То е насочено повече към личността, към потенциала, към така наречените дирелъри в поведението. Съвсем друг тип оценяване. Много интересно е също да видите по какъв начин се интегрират пък тези резултати в другите практики по управление на таланта. Това веднага се забелязва, че водещите компании успяват да интегрират едни и същи резултати в целия жизнен цикъл. Ние вече го споменахме като една добра практика. Те управляват това познание вътре в организациите и това създава добавена стойност. Разбирам. Много интересни неща сподели с нас днес, за което ти благодаря. И така един последен въпрос преди да приключиме. Хората, които се интересуват от това нещо, компаниите, които се интересуват, но не са участвали, как могат да го получат и да достигнат до тази информация? Всяка една компания, която има желание да участва в нашето следващо изследване, то ще повторя, ще бъде изследване на добрите практики в управлението на представянето в организация. Това е много актуална тема и ангажираността, разбира се. Могат да се свържат с нас. Talent е достатъчно популярно име в виртуалното пространство. Ние, разбира се, селектираме компаниите и изпращаме персонални покани. Аз трябва да кажа, че за това изследване, в което взеха участие 70 човека, ние сме поканили 250 компании. Предполагам, че има компании, не предполагам, аз съм сигурен, които действително имат практики по управление на таланта. Те имат и желание да участват в това изследване, защото знаят по какъв начин резултатите може да ги подпомогнат и ние не сме ги поканили. Ето защо апелирам към тях да не се притесняват, да се свържат с нас, независимо от това, че не са получили индивидуална покана. Ние ще им дадем възможност, ще им дадем линк, с който те да участват в това изследване. Благодаря ти за интересното събеседване и пожелавам успех в следващото начинание. Беше много интересно за мен, надявам се и за нашите зрители да чуят нещата, които ти каза. Благодаря още един път и до нови срещи с HR Cafe България. Благодаря и аз, довиждане.